Нашето тяло и мозъка ни не са приспособени да комуникират с технологиите, всяка една от тях. Мозъка не е приспособен и трябва първа да се приспособява, особено с това бурно развитие на технологиите. Абсолютно голямо предизвикателство за мозъка и това го виждаме много сериозно, когато екраните са много рано в развитието на детския мозък. Много бързо се развива тежка зависимост и имаме много сериозни развитийни дефицити. Защото тази изкуствена стимулация всъщност е много по-мощна, силна, интензивна от реалните слаби стимули. Човешкият мозък е еволюирал към слаби стимули, каквито са, да речеме, интонацията и емоцията, да речем, в говора. А тук имаме мощни стимули, които веднага грабват вниманието и реално нищо друго вече не е толкова важно за детския мозък. И това буквално спира развитието, защото детето всъщност се пристрастява, става истински зависимо към екранната стимулация, зрителната и аудиовизуалната стимулация, за сметка на човешката връзка с родителите или с връстници и така нататък. А всичко в детското развитие е свързано с интеракцията между човек-човек. И реално това, когато бъде хванато детското внимание по този начин, реално развитието се спира. Мозъка озрява, особено префронта, до 27-та година. Тоест до 27-та година може всяка зависимост, а в момента тук говорим не само за екрани. Екраните, това е огромна шапка, която включва интернет, гейминг, хазарт, порно, социални мрежи, шопинг. Всички зависимости класически са усилени многократно през екраните във виртуалния свят. За всеки има място да стане зависим. Крадец на време и на енергия е дигиталният свят на всеки един от нас. Въобще не омаловажавам предимствата, които ни дават технологията, но за развиващия се мозък до 27 годишна възраст реално имаме големи поражения. И това нещо е за цял живот. Как се държи киселина?